Първият ни събеседник е Искрен Арабаджиев, депутат от Продължаваме промяната Демократична България. Здравейте! Здравейте! Меморандумът ви не беше прият от ГЕРБ, разкритикуваха го и от ДПС. Отиваме ли на избори 2-1 или ротацията все още има шанс според вас? Ние не сме очаквали, че ГЕРБ от първия път ще плеснат със сърце, ще кажат браво, вече не искаме да влияем в съдебната система, в регулаторите, приемаме всички точки и продължаваме напред следващите 9 месеца да изберем публично и прозрачно регулаторите. А вие какво всъщност целяхте и искахте да им предложите с този меморандум? Последните месеци водим много сериозен дебат и дискусия с колегите от ГЕРБ, именно как да продължат следващите 9 месеца, как да реализираме декларацията от началото на академик Денков и Габриел за прозрачен механизъм за избор на регулатори и не можем да срещнем така подкрепа. И в крайна сметка седнахме, разписахме много детайлен документ над 10 страници, който разписва всичките смислени неща, които трябва да се случат в следващите 9 месеца, заради които има смисъл да има тази ротация, защото ако не можем да ги реализираме, по-скоро да се разделяме. Но това е началната стъпка. Това е преговори, които предстоят и продължават да текат, само че искахме и публичността, и обществеността да види къде точно стоим. Кои са точно мерките и как смятаме да се реализира попълването на регулатори, защото знаете, имаме критика и по отношение на настояща работа на регулаторите. Виждаме проблемите, които изникват в момента в съдебната система, които седяха малко по-дълбоко и по-тихо. Това всичкото е следствие на политическо вмешателство в независимите системи. И ние искаме да сложим край на това. Сега, това да си го кажем честно, коалиционно споразумение ли е или е опит да поставите ГЕРБ до стената, да ги поставите в патова ситуация? Не, не искаме да поставим никой в патова ситуация. Ние искаме да имаме партньор, с който да можем да работим и както последните 9 месеца реализирахме много смислени реформи в държавата, да можем да продължаваме по същия начин да подобряваме живота на българите. Така че ние даваме един документ, който е от правна точка, на който можем да стъпим. Защото ние не можахме да разберем последните месеци каква е визията на ГЕРБ за това как да се попълнят регулаторите. Видяхме госпожа Десова Танасова декември месец каза, нека да си ги разделим по една трета с ДПС, с ГЕРБ и с вас, да има видни политически фигури. Ние не сме съгласни с това и смятаме, че именно ситуацията, в която се намираме, е заради това вмешателство. Как не можете да разберете ГЕРБ какво мислят по ключови въпроси, при положение, че чуваме Бойко Борисов казва, че от ДПС му водят Кирил Петков в кабинета на разговори. Сега, за какво си говорят тогава? Това, какво казва господин Борисов, аз го поставям под съмнение, защото знаете, че един път едно каже сутрин на обяд си промени мнението. Тук трябва да оставим от една страна лидерите да могат да говорят. Знаете, че правителство подкрепа само от ГЕРБ и от Продължаваме промяната и Демократична България. Така че ДПС ролята им беше в избора и промяната на Конституцията. В момента ние говорим за ротацията, за следващите 9 месеца какво можем да направим. И тук роля има Продължаваме промяната Демократична България и ГЕРБ СРС. И може би за това господин Певски е доста сърдит днес, защото неговия подпис не е нужен на този меморандум. Аз само след малко ще ви попитам за ДПС, за да ви върна малко да изчистим още отношенията ви с ГЕРБ. Те смятат, че вие правите политическа търговия. Така го нарече Мария Габриел вчера, когато каза, че няма да сложи подписа си под този меморандум. Не ви ли притеснява един друг възможен сценарий? Борисов преди време попита какво ще стане, ако не гласува оставката на Денков. Или пък трети възможен сценарий. Друго мнозинство след 6 март без вас? Нека да адресираме думите политическо търговия. Да, политическа търговия. Делка не на държавата, го нарече Делян Пеевски. Ние в меморандума, господин Борисов, надявам се да се направи от труда да прочете целият документ, както госпожа Габриел го направила, много изрично сме написали, че искаме да спазваме Конституция и конкретно членовете, как? Които... Как? Като си ги поделите 50 на 50 регулаторите предварително уговорено. Които маркират, че трябва да имаме прозрачна и публична процедура. За пръв път да проведем такива процедури в Народното събрание, където и гражданския сектор да могат да правят номинации, а ние да можем да застанем за тях. И ние искаме да носим равна отговорност с ГЕРБ. По 50% именно за тези номинации. Но ние можем да не предварително да се оговорим, че конкретни лица ще бъдат сигурно гарантирано избрани, а това, че някои от партиите могат да припознаят граждански номинации, да имаме равно отдалечени
лица, които да попълнят регулаторите. Именно това е промяната, която ние сме съгласни да направим. Ние да дадем стъпка назад, да не даваме видни политически лица, както ГЕРБ го направиха и с господин Главчев за избора на Сметна палата и за госпожа Дислава Атанасова за конституционен съдия. Вие видяхте нашата номинация с съдия Белазелков, човек, който не е свързан с продължаване на промяната Демократична България и смятаме, че ще може да допринесе за работата на конституционния съд. Господин Арабаджиев, предложихте да си поделите регулаторите на половина. Предложихте го на онези, които наричахте мафия. Има ли друго обяснение на това какво вижда всъщност обществото? Предложихме да носим поравна отговорност и в рамките на 50% ние да припознаем граждански номинации. Или ако иска да припознат номинация на друга политическа партия. Къде е тук демокрацията? Къде е тук демократичният принцип, парламентаризма? Къде е опозицията? Разбира се, ние можем да припознаем номинация на друга партия. Аз не виждам какъв е проблемът, ако имаме номинации, които са декларирани, направени номинации в Народно събрание и публично открито даваме възможност на журналисти, на неправителствен сектор да зададат най-неудобните въпроси срещу всяка една номинация и хора, срещу които се намери информация, която е проблемна, те да не продължат процедурата нататък. Защото ние говорим за неформални номинации, които след това ще бъдат припознати от народни представители. Едно име не си излезе в този челенс блъсък, който имахте лидерите днес, това на господин Андрей Янкулов от Антикорупционния фонд. Ние помним, той има опити като заместник правосъден министър във времето назад, а пък и беше предложен в едно от вашите правителства за вътрешен министър. Искате ли Андрей Янкулов, настоявате ли той да бъде главен прокурор? Янкулов е бил наша официална номинация за пост, но смятам, че фигура или с такъв профил главен прокурор България ще е по-добро място, защото това е човек, който е в антикорупционния фонд, който орган в момента осветява зависимостите в съдебната система. Тоест, какво ми отговаряте с това? Отговарям ви, че профилът на Андрей Янкулов попада според мен в моите виждания за човек, който би могъл да бъде на тази позиция. Въпросът е в момента договаряте ли си тези постове за вас и за ваши хора? Разбира се, че не е ставало дума за нито едно лице, защото ние искаме да направим прозрачна процедурата и когато се стигне, вие знаете, че главният прокурор се избира от Висша съдебен съвет, прокурорската колегия. Ние трябва да направим предварително процедура за избор на. И как ще направите тази процедура за избор, да речеме, на Висшия съдебен съвет или антикорупционната комисия, при положение, че за тях конкретно ви трябва 160 гласа? Без ДПС можете ли? Ние не искаме да договаряме с нито една партия квоти конкретни, гарантирани за който иде. Ние искаме да създадем процедура, по която прозрачно могат да се правят номинации от адвокатите, от прокурорските асоциации, от неправителствения сектор на най-добрите професионалисти, които ние да припознаем в Народното събрание. Така че нито една партия да няма сигурността, че нейният човек ще бъде избран. Защото най-големият проблем до сега на парцелирането и квотите беше, че партии се разбират на квотен принцип и едната партия не се интересува номинациите на другата партия дали са подходящи, стига нейните да минат. Вие разчитате ли, че когато и да посочите БСП или Възраждане или има такъв народ, ще ви гласуват човек? Ние няма да посочваме хора. Неправителствен сектор ще направи тези номинации. И ако има един професионалист, който има моралните и нравствени качества да заема позициите във Висшия съдебен съвет, защо останалите партии трябва да кажат аргументи, защо да не подкрепят това лице? Хайде да ви попитам същото нещо по друг начин. Как ще минат преговорите за регулаторите без ДПС? В сметките, които си правите за бъдещо управление, наистина ли изключвате ДПС от сметките? В Конституцията е записано, че за някои регулатори се изисква 160 гласа, но не за всички. Така че ние ще направим публична процедура. Това е нашето желание. Именно това е най-вероятно така несъгласието на колегите от ГЕРБ и от ДПС, че те трябва да имат смелостта да се откажат от влиянието, което са имали досега в системата. Знаете, ГЕРБ номинираха преди техния депутат Стоян Мавродиев за шеф на Комисията за финансов надзор. Или пък господин Главчев, който е номиниран и избран за Сметната палата. Или пък бившата заместник-кметица на господин Борисов от Столична община за шефка на КЗК. Господин Арабаджиев, госпожа Юлия Ненкова. Разбирам примерите, които давате, но бихте ли ни обяснили и тогава и примера как бяха назначени хората в БНБ? Господин Гюров е ваше назначение. Разбира се, именно ДПС дадоха своето и ГЕРБ дадоха своето предложение. Нали така? Когато нямаме тези ясни правила,
които са прозрачни, публични, които казват, че не може да има ярки политически фигури, се получават такива назначения. Ние искаме да сложим край, защото обществото желае назначенията се правят по друг начин. Знаете ли, обвинявате ДПС и ГЕРБ в желание за скрито партньорство. Мисля, че това беше употребено. Обаче, вие самите казахте, че Пеевски се е променил за добро. Вие бяхте тези, които гласувахте заедно с Пеевски промените в Конституцията. Ако искате да продължим тезата на господин Лорер, който каза, че господин Пеевски се променил за добро, тук трябва да кажем, че той визираше неговата позиция по отношение кауза с Палестина и Израел. Но ние не сме се спирали с критиката, която имаме и към господин Пеевски, и към господин Борисов, и ДПС и ГЕРБ като цяло. И затова искаме да тръгнем по нов начин за напред. И това е нашата визия как България трябва да се развива следващите 9 месеца. С прозрачни и публични процедури за избор на регулатори. Кой кого използва, господин Арабаджиев? Вие, ДПС, да гласуват това, което на вас ви харесва? Или те използват вас, за да ги изперете? Аз смятам, че нито една партия не използва другата, а ние сме свършили нещо добро за страната. А именно с реформата в Конституцията, това е първата добра стъпка именно в скъсване на политическата зависимост и в системата на съда и на прокуратурата. Но това е първата стъпка. Ние след това трябва да променим закон за съдебната власт. Трябва да изберем квотата от парламента в прокурорската и в съдебния съвет. Така че само с реформата в Конституцията това не е съдебна реформа, но това е първата стъпка в правилна посока. Добре. И колегите от ДПС, аз им благодаря, че се включиха в тази промяна, но това, че сме направили нещо добро за България, не означава, че някой или друг е използвал партията. Добре, след днешния директен сблъсък, в който се разменяха обиди за това кой в чийското е седял и какво мазно турско кафе е пил, кажете ни какво следва. Каните ли, молите ли ГЕРБ да седнат с вас на разговор или никакви отстъпки и отиваме на избори? Каква е позицията? Какво искате? Ние ясно казахме, че този меморандум е първата преговорна позиция, която официално правим към тях. Каните с публичен ли ги документ. Разговор? Разбира се, че ние сме винаги готови за разговори и смятам, че и в момента има някакви разговори, за които аз не съм запознат, но според мен тази комуникация, която от последните няколко месеца върви като подготовка за ротацията, не е спирала. Това са позициите, които ние си представяме, че трябва да се свърши в следващите 9 месеца, има смисъл това правителство да съществува, защото то беше успешно. И икономически, икономиката расте с 2% и доходите растат с 13%. Имаме бюджет за първ път от 3 години на време прият. Така че смятам, че можем да сме полезни за страната, но трябва да седнем и заедно да кажат. Добре, с това, с тези родове не сме съгласни, това предлагаме и ще можем да намерим правилното решение. Искрен Арабаджиев, благодаря ви.